Здрасти. Здрасти! Здрасти! Как се казваш? Моника, а ти? И аз се казвам Моника. Много ми е приятно. И на мен. Хайде да си бъдем най-добри приятелки. Добре. Свърши част! Бързо! О, хайде, тренировка! Ей! В салона. Хайде! Започваме! Гадната при нас отида, нали? Оф, да. В нашия отбор. Ние сме най-красивите, а тя иска да дойде в нашия отбор. Моника, излезни. Добре. И раз, два, три и стоп! Добре. Хайде да вървим да ядем. Добре, хайде да ядеме. Идваш ли? Добре, да, идвам. Искаш ли да седнем заедно двете? Да, хайде към стола. Той е на горният етаж. Ужас! Има зеле, филия, моркови и нещо спанак май. Иял, нали? Аз няма да ям, аз спазвам диета. Гледай колко гадна храна има. Да, и аз. Има пица, ама трябва да плата. Окей, отиваме на тренировки. Пак ли? Чакай, 3, 2, 1. Хора, искам да ви кажа нещо. Това са най-гадните момичета. Ето това момиче е най-гадното. И ето това момиче. Ако ме гледате момичета, моля ви се, вие сте най-ужасните момичета на света. Просто ние почнахме и това не може. Те казват, че просто да се ебим. Защото не сме ги пуснали в сериала. Ние вече си сложихме пампони и дрехи. А то имаше код за тези неща и не можем пак само заради тях да го пишем. Така че ужасни сте. Гадни момичета. Прибирам се. Няма да сериал. Защо? Защо влизате? Типично. Лягам си. Някой чука. Още ли стоите тук, момичета, и как влязохте, за Бога? Хайде на тренировки. Хайде, качвайте се. Леле. Всички се качихме на колата. Чао! Сега живота ми е съсипан. Да, ще лета. За къде ли да изпа? Да лета. Защо идвате с мен? Окей, и сама мога да се стоя. Хора, ако ви хареса, абонирайте се за още.